Квадрат. Ето, един квадрат. Виж? Кръг. Квадрат. Окръжност. Не, квадрат, да. Кръг. Йой, квадрат бе, квадрат. Това се е, че е квадрат. Квадрат. Това е... Кръг. Ехо. Квадрат. Не повече да не сложиш. Това е квадрат. Това е квадрат. Не може да не, ти си му не може да го отвориш нещо, което очевидно, че квадрат. Какво ли бе? Ти си му няма да... Ти няма... Ой, виж, какво последни да спориш. Какво последни да спориш. Това е квадрат, не ме да повече. Не, квадрат. Ти ненормален. Ти си доти. Ти си го тук. Военно. Ай, ще ти кажа да ме, ти кой си намираш? Квадрат. Кръг е, да, това си е кръг. Ето, кръг, да. Гледайте. Квадрат. Кръг. Това си е квадрат. Кръг ти казвам. Кръг. Квадрат. Кръг. Квадрат. Цилиндър.